приятели на канал Царството на цветята. В днешният епизод ще ви представим семена за градинската лобода. Лободата, известна още като човен или див спанак, е тревисто растение, достигащо височина до 40-80 см. Листата са дълги и широки, с триъгълна форма и сочна текстура. Цъфти от май до юли. Семената са червеникаво-зелени и отзряват от юни до август. Засяват се директно на открито, възможно най-рано през пролетта. Растението трябва редовно да се полива, подхранва и окопава. Годни за консумация са цвета, листата, семената и корените му. Лободата е изключително фина и малко след като се откъсне, вече е негодна за употреба. Затова и рядко може да я срещнете да се предлага на пазара. Заради своите лековити качества, билката обаче е все по-търсена и отглеждана по домове и дворове. Младите листа са най-добри през пролетта и началото на лятото. Използват се в салати, варени или пържени в тиган. Листата са добър източник на желязо и приемлив заместител на спанака. Лободата съдържа 379 съединения с разнообразна химична природа. Корените на билката се вадят на пролет, преди развитието на растението или късно през есента. Почистват се и се нарязват по дължина, след което се сушат. Една чайна лъжица сухи корени се вари в 500 мл вода в продължение на 10-15 минути. Отварата се прецежда и се пие по една кафяна чашка преди ядене 3 пъти на ден. Действа антимикробно, антивирусно и противогъбично. Лободата е и антиоксидант, укрепващ капилярите. Билката има успокояващо, слабително и противоглисно действие. Прилага се и при хроничен запек, хемероиди, пясък в бъбреците и пикошния мехур, вътрешни кръвоизливи, отоци. Лапа от листата се използва за почистване и лекуване на хронични рани, цирии и абцеси. Лободата има отлични качества за отстраняване на лошо храносмилане. Билката не трябва да се ползва от хора, страдащи от бъбречни оплаквания или ревматизъм. Предлаганите от нас семена за лобода са за посев. Поръчка за тях можете да направите през нашия електронен магазин www.pazarstil.com, както и на телефон 089 49 51 700. Очакваме ви в нашото магазинче в град София на Общински пазар Иван Вазов, павилион 14Б, както и в групите и страниците ни във Фейсбук. Бъдете с нас и утре на канал Царството на цветята, когато ще ви представим семена за красивата минициния. За вас репортажът подготви Екатерина Велинова.